Направи някаква стойка. Ела тук, бе, ела, бе. Направи някаква стойка, ще дам 50 стинки. Дай ми сега 50 стинки. Ти Бойко Борисов познаваш ли го, бе? Бойко Борисов не го познава. Как да не го познаваш, бе? А? Как да не го познаваш, бе? Бойко Борисов, хубав човек. Не знам който с Бойко Борисов. Не направи още някаква стойка. Някой сто. А тъй, чакай малко. Къде го учи това, бе? А? Китай, Шанхай. Лъжиш, ме? Честно, бе. Аз съм разборен на малко да се почина с третата стойка, бе. Тъй ли? Да, бе. Къде ходиш ти, бе? А? Къде ходиш ти? Ходя. Стоите само, вънка. Къде как ще стоиш вънка само, бе? До вечерта се прибирам къщи. Тъй ли? Да. Къде живееш, бе? Живея от тук към тъй, до това, до сината кола. И там къде, бе? И дясно къщи влизам Тъй ли, бе? и лягам да спа. Салито виждал ли си го, бе? А на то сали би само жените, бе. Лъжиш, ме? Често, бе, би ги, бе. Жените ги би и направо. Аха. Купих му кафе и цигари и бира му купих. И тя ударе таблата, направо падна кафетата гречи. Бе. Направо падна. И станахме с селето. И излязах монка. Тъй ли? Този Брус Ли, аз си казвам Брус Ли. Ага. Кът на Брус Ли, Брендан Лин и червения дракон. Чакай малко, чакай.